Дали да кликна от сега и да пробвам да снимам надолу. Ама ще развиеш много висока скорост. Да. Ако трябва да падам, ще бъде грубо. Обаче друга страна, от което записах вчера, беше мега рухаво. Че как се вижда това? Идеално е, бе. Супер. Добре, може да караш около мен някъде. Да, да. Карам 2-5. Трябва да падам. Еми, ще имам без пирачки на едно. Да. Добре, ще пъсна видео, я. Добре, внимавай само с айфона. Да, аз с него най-вече. Ти си вешен. Добре, аз се тръгвам сега тук по-отсво. Искам да дойде и тръгвам. Окей. Аз съм по-лесен. Сега с снимането ще беше просто било. Мисля, че стана пак 5 минути клипчик вече. Да, обаче направим извънната. Просто. Това е добро.
Ще ги обърнем направо в YouTube, ще ги наведем с някаква музичка. Не, няма. Е, как се крият точно този в коментар тогава? Ще ги в коментар в видео. В момента някой се смее 100% в YouTube. Ски транспорт.
сложи батерията. Няма проблеми тази вечер, отново. Да. Резултатът не е ходено на палата, сигурно. Не сме ходени, защото няма някакви такива глупости. Лека вечер. Лека вечер. Вече записвам. А? Не чувам. Записвам. А? Записвам. Thank you.
Някакви случайни хора, пък не снимаш, да, мога